Що пред вас прочете произведенията си Валя Йорданова с невероятния псевдоним Акордия. Това име ще бъде запомнено и надявам се всички ще очакваме с нетърпение нейната нова стихосбирка, т.е. нейната първа стихосбирка. Сега, това, което искам да ви кажа е, че нашето издателство има изключителното удоволствие да сбъдва мечти. Да намери пристан на тези мечти в едно съвсем младо момиче в нашия град, нашата Ива Тодорова. Моля да дойде на сцената при мен. Романът романът кръстихме изпотелени души след много голямо тързание, как точно да се казва той. Беше дълго Одисея написването му и всичко започна от един конкурс на друго издателство. Важното е, че днес ние с нашето издателство стоим редом до най-младата авторка, която имаме и искаме да ви я представим на вас. Ива Тодорова. Здравейте! Много съм щастлива, че всички сте тук. Благодаря ви. Хриси, благодаря и на теб. За мен е удоволствие и сбъдната мечта да съм тук и да ви представя днес романа си. Аз ще ви обясня всичко, разбира се. Първо, периода за написването на романа беше доста дълъг. В началото беше само един разказ от 2023 година и в този конкурс, който беше на едно друго издателство, реших да участвам. Но първо се запознах с Хрисимира Сараова, която адски много обичам и уважавам. И благодарение на нея не съм тук. Всъщност, тя е лицето, което ме окуражи да пиша и да покажа творчеството си на света. Благодаря ти, Хриси. Благодарение на нея съм тук, да, пак повтарям. Разказът ми беше награден в конкурса и година по-късно, след като отново исках да участвам в същия конкурс, се роди разказът ми Огнена любов. И с него започнаха да ми се навързват всичките сюжети за останалата книга. Представям Раден войвода и нашият Врачански Балкан. И доста се чудех дали да го представя, дали да пиша за него и пак се обърнах към Хриси и тя ме окуражи отново. Написах ги и тогава тук трябва да посоча най-важният човек в издателството, Любомира Петрова. Благодаря ти. Тя каза, че задължително трябва да има книгата. И така, днес пред вас съм с романа Изпепелени души и ще ви прочета откъс от него. Стоян свали с шала си и разкри брадясалото си лице. Дафина се вгледа в него, а зениците й се разшириха. Отслабналото й лице посивя, а в сребристите й очи се появиха сълзи. Стояне, позна го тя. Ти ли си? Аз съм Дафино, усмихна й се той. Дълго те търсих и най-накрая те намерих. Търсил си ме? Очуди се тя. И защо? Той се изправи и се приближи към нея. Исках да те видя, Дафино, обясни и той и сложи ръка на лицето й. Дафина се сгуши за малко в длънта му, но бързо се отдръпна и му обърна гръб. Не ме потърси цели 21 години, поде пресипнало тя.
Защо идва сега? Аз съм омъжена жена и имам дъщери, че скоро и внуче ще ми се роди. Това е хубава новина, Дафино, топло рече Стоян, но и разбрах, че си останала сама, а аз преживях какви ли не неща, които ме върнаха към теб. Знаеш, че съм те обичал цял живот, нали? Помниш, че тази обич към теб ме изправи срещу най-близкия ми другар. Дафина рязко се обърна към него и присви очи. Но и знам колко много изстрадах заради тази наша любов, Стояне. Това не може да се промени. Ти взе решения, които ни попречиха да бъдем заедно. Какво искаш сега? На какво се надяваш? На какво се надява ли? Всичко ще й разясни. Само трябваше да я застави да се успокои и отново да се впусне в техните общи мечти. И, както става ясно от тази част, която прочетох, това са двама влюбени, разделени от близо 21 години след неправда. И двамата са около един хан при Искъра. Дали е имало хан, дали е нямало, не знам. Просто го измислих. Трябваше някъде да бъдат. И Стоян се явява като Шехерезад в цялата история. Той разказва всичко, което се е случило с Раден войвода и с останалите герои, които дали са съществували или не, също не знам. Значи, някои са наистина, други са измислени. Истинските са Раден войвода, сгори градският войвода, Василий II българоубиеца и дъщерята на Раден. За другото само са догадки, тъй като няма много информация за Раден и за близките му. Това е, което мога да кажа. Благодаря ви!